И тук започва нашето приключение. Влезахме в хранителния магазин. Аз си на вода. Това протеиново барче на Орео. Това е най-добрият ресторант и хотел гръцки в град Хасково. Продължаваме да караме! Хайде, полицията ще ни спре. Спряхме се на ето тази чешма. И ако все още не сте разбрали, това е сестра ми, Кристияна. Още една супер яка гледка. Сега се запътваме към най-яката гледка в цял Хасково. И това е гледката, за която говорих. Ти нали си слънчо, гледай бе! Що не гледаш към слънцето бе? Върнца! Така е слънцето. Така хора, в момента спряхме, защото до сега се спускахме по това надолнище, не знам дали се много се вижда, но в момента учаме да се спускаме по още едно надолнище. Наобратно. Да, и както виждате, залеза все още. Искам само да видите. Това не види, прилича малко на страничето. Но да. Сега правим лека hydration break, както беше на световното новото. Не, то не е ново. Hydration break. И да. И се спускаме надолу. Да, айде после. И точно тук приключва нашето приключение. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се и натиснете лайк бутона и очаквайте нови видеа. Чао! Чао!